за мен усещането е като едно много силно вибриране, силна мощност. И аз като глух човек, аз въобще нищо не чувам, но с вибрациите така се чувствам като всеки друг. Чрез вибрацията и тази технология ми дава пълен достъп да усещам музиката като всички други. Преди 8 години бях в Щатите, в Лас Вегас, и там имаше едно събитие, където имаше различни костюми на различни такива вибриращи костюми, различни модели, и тогава го изпитах за първи път и в Канада, и в Торонто. Това е бъдещето и това е начинът, по който ние може да осигурим достъп към глухите хора, защото глухите хора не знаят какво е да бъдеш в такива мероприятия. Просто липсва ни слуха и този костюм ни дава равнопоставеност. Решението за костюмите и това те да дойдат в България всъщност беше решение, което се появи в началото на тази година. Истината е, че още от миналата година целият екип работи по това да направи достъпни концертите. Имахме опити с големия концерт на Ед Ширан, така че да осигурим жестов преводач. Тази година, в началото на година, член от екипа Ани Дончева каза: хайде, нека да направим това с костюмите, и целият екип прие идеята на драго сърце. Нашия изпълнителен директор Стефан Еленков е всъщност човек, за когото това е мечта. Да направи музикалните събития, които организира, всъщност достъпни до всички групи. Което е нещо, което ние всички прегърнахме и започнахме работа по това да осъществяваме проекта, която не беше никак лесна, но пък приятна в същото време. Смятаме, че ролята на тези костюми действително е една стъпка към това да направим събитията действително отворени. Това музиката да достига до всички и хората да могат да се наслаждават на това, което усещаме ние, хората със слух. Неимоверно е усещането, когато видиш усмивките върху лицата на тези хора и всъщност това, което ние приемаме за даденост, да чуваме звук, да можем да му се радваме, да може да използваме телата си за него, нали, виждаш как то се трансформира в нещо абсолютно като чудо за хора, които не са имали тази възможност сега, и наистина е невероятно.